Здравейте всички, аз съм Дейв Про. Аз съм Хао, здравейте хора. Нашите канали са съответно Папа Дъл GTA и Commander Wolf, ще ги постнем в description на видеото. И ние помага... Постваме видеоклиповете си на Папа Дъл Та. За сега имаме малко обвинати. Да, около 17-18. А ние в момента помагаме на Fox 17 от Funny Games и SnipSuck, защото нещо стана проблем и не могат да снимат. SnipSuck е болен, а Fox 17 не може да снима. И също така трябва да му четем, че всъщност сървърът е теген и играем в тяхна земя. Мапа всъщност... Мапа е много як. Мапа е страхотен. Може да видите линк в... Забравих YouTube канала. Нищо ще го постнем в дескрипшена. После в дескрипшена ще го видите. Да, и продължаваме с... Минахме една голяма част от... от всъщност от целия паркор и затова сме за тук. Да, добре, стига си говорил. Аре, екшен. И още нещо да кажа. Че Дейв Про е малко по-добър от мен паркор. А Никола, Хало не струва. Да. Обаче даже из на този мап може да направи нещо. По принцип. Кошмар. Но този мап всъщност е игран от много известни ютубъри. И затова аз го избрах. И после Fox 17 направи сървъра и сега сме тук. Ако не бяхме ние, нямаше да видите на този невероятен мап. Да. Мапа е много интересен. Трябва да ви питаме нещо. Не знам колко хора всъщност играят в момента, но с Дейв Про мислим да правим survival епизоди на Ant Spark, което е нещо супер яко. Да? Да. И всъщност ще качим няколко примера на Ant Spark, за да може да видите какво представлява. Мисля, ще допадне на всеки, който харесва на екрана, защото сте там. Трябва да имаш много качество. И също така трябва да можеш да разпределяш силите си, да знаеш какво да вземеш в правилното време. Изключително интересно. Ant Farm може ли да напомня за Ant Venom, защото той прави този сириус изключително интересно. И мога да кажа, че е изключително интересно. Дейв Про е голям фен на Ant Venom. И наистина това е проблема на как играе в Ant Farm, си е нещо. И да. Добре, мерси, благодаря ми, приятелю. Драги зрители, честита Баба Марта, червени буски и там какво казват всички баби. Минутка и сега идвам. Така, оп, продължаваме, дами и господа. На този навряден мап. Ако искате, това да ви е скучно, тъй като и на мен ми е скучно, пуснете един коментар колко мартиници имате на ръцете си в момента. Ние с Хал имаме по 23 за сега. Тук малко си помогнах с летене. Да, то обича да си помогнах. Да, нали, че мога да го мина без летене. А, на вас. Да. Ако някой от вас иска да играе с нашия канал, и нас двамата в някой сървър или да направим и да играем. Пишете в коментарите, ако има твърде много. Видиш ли това? Моля? Ние сме сериозни хора за това. Да. Да. Да, така. Опа. Тук ще е супер досадно, ако всеки път като паднем се връщаме на спона. Но също време забавно. О! Така. Да. Ако си много надалеч, Као, се телепортирай. Както направи малко. А... Да,
оставим за това. Има един минус за нашето развитие в YouTube, защото аз не мога да играя през делниците, защото имам друга работа. И по-скоро майка ми не дава. Тъй, че сигурно Хао, Фок, 17 и Снипсъка ще пращат видеа тогава. И няма да има много активност от какъв от канал Папа Дължите, да знаете. Този мап е супер лесно, но се дърня супер яко. И понякога тези спонъри не работят, не знам защо. Ах, сега това работи. Ей, и падна. О, да! О, не. В момента има ли облак там, къде ти качеш? Аз почти нищо не виждам от него. Оп! Да, да. Тежилото на тези преши, тези би трябвало да натискат команд блокове, които ни закарат на там минаха. Тук, о, чест, да изделя чест. Аааа! И не, без екс-рей. Да, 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 си е нодус. Мапа е изключително спал. Какво? Мапа е изключително спал. Колко емералда имаш? Колко емералда имаш? Да, ама достатъчно не съм имал. Аз 5. Може би по нула, как се движи. Как се движи. Този мап е към половин час дълъг, но няма да се начам толкова. Всъщност моята нелимитирана версия на баника има 10 минути възможност, така че се следва. Това ще стана 10, за да не изпуснете друго. И ще почна ново видео, после ще ги едитна. И се наслаждавайте на геймплея. Ето виж един нов, как ми дава на тогато. Ти не си назад. Мислих си малко след спомена. А, и Фарко е края. А, не. Краят? Не. А, ето, значи създателя е будил 40. Сега имаше една книга в този чест. Аз построих тази къща за моите 300 субскрайбъри. За моето видео за 300 субскрайбъри. Преди малко. Така, това пише в книгата. Сега не знам къде да ходим. Да, приятели. Приятели, ако не може да направим сервер, тъй като аз съм се опитвал няколко пъти и не мога, ще ползваме геймплей в някои разни сервери български или други. И така ще ни гледате, защото някакъв път съм спрал да правя сервери. Всъщност, честно да кажа, предпочитам да рекламирам, защото наистина някакъв хора носи някакви става на лошко. Доста път съм се дали към мен. И мисля, че е по-добре само да имаме писки трябва да правим геймплейки, по-добре. Но този стрима на мен. Човек, който е онлайн, ми е много, много добър приятел. И да. Супер е мап. Това хора, мога да ви кажа, че пар хора не е чуден по-друго. Но Stone Stall е направен с много време. Това е круто. Всъщност в description на мапа гледах, че направим за около 3 часа май. Което не е чак толкова много за първ хора.
Защото съм гледал някакви храни по 2 дена без спиране. Не, всъщност има и такива, които правят по месеци. Да. Заседих се и скочи просто... А, да. Гледал съм ето тази част на видеото. Трябва да се скочи до едни звезди там. Където... Ами, трябваше да така. Ей, не успях. Ще скочах по много трябва да направя с прекратира. Пробай се, много е забавно. И, обаче... А, може и да успея с това. Още малко. Чакам да се репортирам в тези. Интересно ми е. А, не, отказвам се. Ага, за малко. Не, това мисля, че няма как да се направи към полето. Тук има един чест, а вече можеш да се телепортираш. О, има нови полшени. Поли си старите взимайте, на които пише стар полшен. Да, чакайте колко са 3 минути, тъй че взимай повече. Уахаха, 30 минути повече. Да, не 3. Паркъл, ти спи повече. А, 3. Паркъл, аз не си минути си. Харт повече. Това ви трябва да е 5 спид повече, т.е. swiftness 5 или 4. Да си е метна, да си е метна. Уау! Да, много са яки. А, не. А, там имаше такова заскок. Не ми забелязах. О, майче, не трябваше да си хваляме другите полученки обаче. Аз не съм ги хвалил. А, добре, тогава ще ми дадеш. Те бяха за половин час, майче. Да. Те ще само една ще ми трябва после. Тук се фейлва много яко. Да, ясно, звук толкова странно. Супер, лесно изгледа. Нещо не работи, тия спомена да поправи си колко. При мен преди малко не работеха, сега почнаха най-накрая да работят. А, добре, сега вече това. А, точно върху битва му разбира. А, не се знае. Не, звук съм сигурен, че е върху битва. Няма просто какво този диск да... О! О, здраво! Добре, изпи една лепа, за да мине ефекта. И вземи нормална... И ми дай една нормална. Ще ги има. Не, ще от тази начин не се знам. Дай ми една нормална. Стигнеш.
Тя не е много умна. Чакай, тя пак ли? А, не. Така, а в този чест? Нил. А, ето, тук има пак нормално. Чакай, те по колко са? А, те са си 30. А, чест. Покемон? О, да. А, ти фен ли си на Покемон? Преди време. А? Преди време, когато бях по-малък. Ами големи хора, които доста са френове, което е малко странно. Но аз тук съм към голем. На жени. Find the lever to open the wagon. Добре. Това не го назад. Какъв гърбър. О, лед. Ето любимо средство за скачане. А. Какво да се занимаваме, дами и сега? Малко информация за нас. Ами, ние сме на по 15. А, гимназия сме. Отлични си сме до някъде. Никола, съгласен ли си с това? Не. Ами, живеем в София. Ами, аз съм към близо до... О, няма не. Да казваме къде живеем. Никола е на Дундуков 42. Аз съм на Дундуков 43. А Никола, ще изчакам на този джоб, защото ще бъде супер яко май. Направо се бъде. Малко да чипа. Да, чий ти мина ли го? Ай, да. Ах, как чий? И пак те изпревали. Видеото гледах в YouTube едно видео с една невероятна надпревара. Сто пъти по-бързо от нас, това на играчи, минаха този паркур. И ни по дясното да видим какво става. Дясно имах по лявото от Quick Steam. Нема ще се даст, те се съединяват. Ох. Падам. Аз ще ги затваря. Добре, отварям и ги. Мерси. Абе, я да мина. Да, това е ще има малко. И финал може ли? О, тези ги обичам. Никола, сега за теб май ще гръмят обаче. А, да. А, не, не, те падат. Падат и гърмят долу. Да, да, преди по голям лад. Аз се снимам по принцип нещо, се усещах на флаг. Чакай, аз след тъп не се усещам. Свършихме го. Добре, много сме добри. О, вие я спомна прегла. Къде си? Та още ми ето. Финиш левър. Thanks for playing Captain Jones, my friend, I love that. Гравите се... Воу! Взимай, грави. Аз ще прочета книги. Значи... Ще го унищожим ли сам? Кое? Ми може пак стана да унищожим всичко. И сега, да поразгледам. Ами, почвам. Аз нямам нищо против. А, то само се включи. А, да, заради левъра. Чакай, ще напълня. Да, имам идея. Аз като падам слагам TNT. Сладко. Аз правя една голяма верига отгоре. Той правим вери. Да, надявам се да ми крашне компютъра, всъщност не е чак толкова много TNT, но ако ми, не, дадете, ако ми дадете половин час, може да направим голям атентат. Колко има да горя, малко е. Така, готови. Стой там долу да чувай. Не, чай. Тъпо.
телефона си. Ама аз към може това. Абе аз къде ми е. Той къде е? Забавно. Супер. Да. А, спря. Екса. А, не, то, чакай. А, така, продължаваме. Нещо сега не ги не знам какво. Аз го чупа. Като правя 10 клик с стримите стил, го чупа. Добре, май сме крашнали сървъра или нещо подобно. Е, така или иначе минахме малко да ми тогава. Абе всичко от мен, Dave Pro и Хао. Гледайте ни каналите. Виждане.